И здравейте хора, аз съм Dark Souls и отново съм тук, съм снимал клипове и така нататък, но за една нова изненада вече играя в Molten WoW Cataclysm в PvP сервера. Не съм дигал, просто играя и други сервери. В момента ми лагва, но не знам защо. Това ще бъде много кратко видео, което се извинявам на всички мои фенове, че не бях спрял да снимам, но все пак дойде училище, домашни и днес се освободих. И какво да кажа? Ето още един паладин, но той мисля, че е протектион, не холи паладине. Ето така изглеждат най-силните айтеми, Ruthless. И какво да кажа? Няма какво да кажа, драги зрители. Ще дойда тук. Ще слезна в малка. Ще се отбъркна. И надявам се завършване на Митои да ви хареса. Едва ли ще има поредица на Катаклизъм, защото сервера в момента лагва. И това съм аз, може да ми пишете, аз пиша Нераманс и съм Тюман, играя Ланс. Естествено аз съм Тюман. Харесайте, абонирайте се, надявам се клипът да ви е бил приятен и да ви кажа, че това беше от мен за вас.